Какво става, хора? Аз съм Тино. Това е четвъртия епизод на Try to Get World Lock, ако не се лъжа. Днес пак ще се опитвам да спечеля World Lock. За следващия епизод ще оставя да направя свят. Така. Хайде. Така. Някой. О, защо ми нациклят? Така. Някой. Иска ли, бе? Гайс. Спри да спамиш, бе, тапанар! Майко ти. Майко ти иска. Аз с мен тук имам малко наденичко. О, шит. Не. Леле. Направих малък проблем. О! Майки купува. Не. Браво! Супер! Окей. Моля те. Супер, майче си имам вече лоро. О, лололо! Лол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 ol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 
За други път ще оставя да направя свят. Да, и това беше от мен за днес. Надявам се да ви е харесал епизодът. Малко лак, така да се каже. И да, аз бях Тино, вие бяхте с мен. И чао. Секунда, опа. И до следващия път. До правенето на свят. Чао.